На този ден, преди 152 години, на веселото край град София увисва великият син на България, Васил Левски. По този повод учениците от четвъртите класове ще ви представят Синеокият рибар. Разсъмваше се. Старият кафеджия надигна глава и се ослуша. Дядо Русан постоя заслушан и като не чу нищо, отново се отпусна. В този момент на вратата се почука силно. Един човек се мътна бързо като невестулка. Добро утро, дядо Русане. Апостоле, кога са те познах, що щеш по той време? Гонят ме. Щяха да ме хванат при върниците. Скрий ме сега. Тука е скришно. Видя ли те някой? Не, аз се тулех прокрай доварите. Ти полегни тука, а ако стане нещо, аз ще викам. Ловеч вече се събуждаше. Звъняха менци, трополяха тежки коли. Хората се залавяха за работа. Никой не подозираше, че в това кафене се криеше един скъп гост. Какъв човек? Ей, как не се умори, как не се спря на едно място. Наглед, не се различава от другите хора, но какво сърце носи само. Докато палеше огъня и вареше кафето, той все поглеждаше навън. Дано влезе някой да каже какво са намислили турците. Дали няма да е нещо зарад апостола? Най-после на вратата се показа първият посетител – Юсуф ага. Здравей, ефенди! Да ти е сладко. Какво има Юсуф ага? Гледам нещо са се разсичали турците. Ще претърсят по къщите. Тъй ли? Сигурно някои комити дирят. Комита, почти го фанали. Ама избягал. Крил се сега. Дано не дойдат тука. Къде ще бяга апостола? Турците тръгнаха по къщите. Скоро щяха да са в кафенето. Да се измъкне Левски вече беше късно. Всички пътища бяха здраво завардани. Какво има, дядо Русане? Опасно ли е? Опасно е, синко. Ще дойдат. И тук ще дойдат. Отпред са разярените турци, а отзад е реката. На добър час, апостоля. Рибарят наближи градчето и тъкмо когато си мислеше, че се е изплъзнал незабелязано, съзря няколко турци. Не беше направил още няколко крачки, когато един турчин закрачи към него. Хада е на късмет. На късмет да, ефенди. Има ли риба? Да, гост. Стой, почакай, не хвърли тук, я хвърли, ей там, хада е за мой късмет. Браво, личи си, че си майстор. Браво, имал съм късмет. Хада е за твое здраве и да не ме забравяш. Я хвърли за мой късмет. Ей, тук хвърли. Браво. А рибарят пристъпваше на газилото колене и хвърляше напред църкмето и крачка по крачка се измъкваше от градчето. Вечерта той беше из селата, където организираше нови комитети. Там за народното дело той даде изпечелената жълтица.